Гоша говори. Гоша говори само кога има загуби. Аз кога биеме само аз говоря, кога са загубите Гоша говори. Стара. Кога бием, кога биеме, аз говоря, кога паднеме, Гоша говори. Аз съм заслужен ми кога биеме, а Гоша е виновен кога ми загуби. Поне няколко думи за двубоя, поне да кажете. Двубоя горе-долу спрямо очакваме. Опитахме още да пробваме още някои неща. Липсват на две-три контроли, но и жреби и мачовете, които идват, са такива да ще нам помогнат да първите 3-4 мача наваксваме това, защото не успяхме да изиграем малко по-силно. Това не е състава, на който ще разчитаме? Не. Кой е състава? Групата е 16-17 човека, тия 16-17 човека ще играят. Експериментирате в центъра на отбраната там ли? Експериментираме, опитваме някои неща да пробваме. Ще видим, някъде се получава, някъде не. Така... А какво имахте предвид, като казахте на Сливен влиза в военно положение? Не, това възиках се. След този матч вече започва първенството. Каква е програмата до първия матч? Програмата е утре ще направим изкаричка. След обед ще починем малко, ще се наспиме. В понеделник ще починем сутринта и влизаме в цикъл, седмичния цикъл преди матч. Първия матч с Монтана? Да. На всяка цена? Задължително. Много повече човек, който се занимава с може да разбере кога загуби, но кога спечели. Така съм много повече ядоси някой път, кога спечелиме, много съм по-щастлив да загуби. Да разберем, че е важно как играе отбора или резултат? Не. Днеска всичко, но целият почти матч минава като един ретрофилм, малко бавно. Бавно беше, но ще изглеждаме след една седмица, ще влияем по съвсем различен начин. Нито една загуба не влияе, нито една победа. От всичките контроли, които сме изиграли до сега, най-стойността беше на Система Клева, къде е и най-добре. Но нито тогава съм мислил да е това някакъв нашия реално състояние на отбора, нито е реално състояние на отбора това днес. Не ви ли притеснява това, че загубите могат да се отразят? Не. Вземете малко статистика, аз съм тук вече колко 2-3 години, всички контроли, аз не знам дали имам една или две победи във всичките контроли. Но в първенството нямаме загуби. Така да бъде и да бъде. Моля?